Може ли една жена да благославя съпруга си, докато той е на работа? Отговорът изненада всички. Не само, че може, но и трябва да го прави непрекъснато през целия си живот. Благословиите не са изключителна привилегия на свещениците. Съпругите също могат да ги дават. Майките трябва да благославят децата си всеки ден, както и съпрузите си. Мнозина може да пренебрегват тази практика, но ние трябва да го правим всяка сутрин и преди лягане. Сутрин, преди децата и съпругът ви да тръгнат, се молете и направете знака на кръста, като кажете: Господи, спаси и защити децата ми и съпруга ми, пази ги от всяко зло и вреда от нечестиви хора. Моля се за това в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Едновременно с това начертайте кръст на челото, корема, дясното рамо и лявото рамо на детето си, за да се запечата кръстът на живота в душите им. Повярвайте ми, този кръст ще пази детето ви през целия ден от всяко нещастие и беда. Това е от най-голямо значение. По същия начин, любяща и грижовна съпруга трябва да прави същото, когато изпраща съпруга си на работа, като се увери, че го благославя с кръста на Христос чрез молитва и вяра. По този начин вашите близки могат да продължат безопасно и гладко своите дела, получавайки Божията помощ, за да избегнат нещастия и зли хора. Не пренебрегвайте тази практика при никакви обстоятелства. Дори ако сте се скарали неволно за някакъв въпрос или друго изкушение, благословете се един друг преди сън или заминаване. Ако и вие желаете това благословение за вашите деца и домакинство, напишете Амин и го споделете.